И тази година община Пазарджик продължава традиционната вече кампания «Чист и зелен Пазарджик». Време е да изхвърлим всичко старо и ненужно, за да посрещнем Великден в по-приятна и чиста среда, каза при обявяването на кампанията кметът Тодор Попов. Община Пазарджик ще си направи тази кампания за почистване на града ни на населените места, по-известна като сливи за смет, така че да приготвим смета, за да вземем сливите. Ще бъдат открити, както винаги, 6 пункта на обичайните места, на които ние събираме тези отпадъци. Искам да помоля хората всичко това, което има и което искат да изхвърлят, разбира се, свързано с печки, перални стари, акумулатори, батерии. Тази година ще имаме и контейнери, които ще се изхвърлят текстилни изделия. Всичко старо, чорапи, палта, панталони, дивани, матраци, което съседите, скъпи съграждани, излезте и го изхвърлете на тези пунктове, за да не ги изхвърляме после по контейнерите, защото е неприятно. Над 10 500 ще бъдат раздадените тази година цветя, дървета и храсти по време на кампанията «Сливи за смет». Ще бъдат раздадени над 300 фиданки, китайски фиданки и над 30 броя туи. Като успешни определи градоначалникът предишните кампании и изрази надежда, че и тази година хората ще бъдат отговорни и ще изхвърлят ненужните си вещи в определените за това пунктове. Време е всеки един от нас да си почисти апартамента, да си почисти къщата, двора, за да мога да посрещнем пролетта така, както трябва да бъде. Искам да благодаря на всички, които за поредна година ще се включат. Тези, които още не са се включили, скъпи съграждани, използвайте този момент. Ще получите цветя и дървета безплатно за сметка на изхвърлените отпадъци. Защото всички искаме, не се съмнявам, да живеем в един светъл, подреден и чист град. Това е ангажимент на всеки един от нас, не го забравяйте. Затова ви моля, нека да го направим. Знам, че можем да го направим, знам, че заедно с вас града ни ще излезе такъв, какъвто заслужаваме, чист и спретнат. Пълният списък на местата, където ще бъдат разположени пунктовете, ще откриете на сайта telemedia.bg.